Значи... Той са... Любимо животно, куче, любим плод, портокал. А, любима марка, ако става въпрос за кола, Ауди. Любим цвят синьо и зелено. Любим зеленчук, нямам. Любим вкус сладолед, шоколадов. Любим магазин, Kaufland. Бойлер. Ми нямам любима. Не. Чакай, май имаше... Ти имаше ли бойлери на дипломат? Мисля, че имаше, да. Значи, ако има ми е дипломат, любимо мястото... Любимо място... НДК. Не, базикам се, в нас ми е любимото място. Любима порода куче, немска овчарка, любим град София, макар че е мърлява от всякъде. Любим сезон лято и зима. Любимо дърво нямам. Любим сайт Facebook. И да, любима държава, може би Унгария. Защо си покаяла среден пръст? Любима марка кола ми, ти ме питай преди. Да, любимо име, Адриана, разбира се. Любимо хоби, да пея. Любимо цвете, не знам, нямам. Любими обувки, нямам. Кецове. О, да, кецове. Любима напитка, Кока-кола. Любима закуска, нямам. В смисъл, аз не закусвам. Любимо ястие, спагети. Или пица. Любима книга, нямам. Любим ден, 28 януари 1999. Само ден без година. Ето едно, не? Любимо време. Да. Нямам любимо време. О, любим човек. Това са много хора, няма ги. Любима котка. Любима котка. Нямам любима котка. Освен мишките. Нямам любима котка, любим човек. Вече ме питат 10 пъти. Любим предмет, преса, телефон, компютър. Какво се сетиш там за комуникация? Ама предмет може да пита за училище, бе. Любим предмет в училище... Немски. Не, макар че още само. Чакай сега да спра видео. Чао!